се позавърти малко и спорта. Айде да, айде да карай го това нещо, то свлекач да, айде да, той се влачиш и се мутаеш като такова лиглю. Де да го чаха един такъв да се намести, да се на кембеция. Ето тук трябва да остава ремарка от лявата страна. Се избира и на дупка, както казват. А, его той е, с слушалките, бежичните. Пише, че трябва тук на порта, като се влиза, пише, че трябва да се сложат тия жълтите жилетки. Ей, он е само отпред другия, колко и той е с жълти жилетки. Ебе, и аз си викам, аз си мета на сякето, да не ми настине гърбинката, че отдея почваме с такова да се суполеват. Шенкер-менкер. Сокере. А там имаше някъде друго слободно место. Ей, той между другото мъжеше. Добре. Ай, тук на час съм по-смотан, ще паркирам на две свободни места. Така, за... тая такова стойчица баш мъсна. А така е, какво да правят? Ами сега как ще се справи? Бай, Веселин! Тю-тю, та, определено на он с другия Миржан, му е по-такъв лана, по-мекичък. А и това с завиващата сос, много хубаво сега. Що е много хубаво. Си играх един ден, като карах на тросто надолу към Френско. Си играх като маймунка. Е, сега това ще избяга, ако го завърта повече. А там при това бях свикнал с тая осчица. Викам, а то не ще да влезе така, както по принцип. Другото влаза. И като го изпусна човек, и тая оскът завърти и отива на майка си. Какво беше там? Кажи на майка си. Оп, който е? Шичко Полинд. Епа тук сме ние. Рамно му е достатъчно, даже много назад съм го дърпнал, може би, а? А един бърз напред е тука. И сега слизане, разкачване, после ще търса другото. Простата задача приключи. Трябва да го свалят долу. А, ще закрепа телефон. Ах, закрепа, да. Не закрепа. Адяма, а че отде е падна тази шибана стойка. Ще го закрепа и тук, той паса надолу от забия малко, ами то не може па всичко да е на 6. После ще го правя. Аз ще го правя, да, ако не я размества. Се изна сега да видя другото кое. Кога го написал той с газа си? 398 или... Най-вероятно е 598. 500... 5180, 500 на сега. Тъй, как се казва. Сега явим къде петицата. 5, 9, 8. А напред надясно, след кръговото. 5, 9, 8. Ако не е 5, 9, 8, я да видя има ли 3. 3, нема 3. Нема 3, 9, 8. Има 5, 9, 8. Хубава. Защото има от 300 до 3400. Ай, седни се малко, дай наши, айде, щом се тръгнал, давай. Давай, ей, той покъс ръкав наши. Хи-хи, какъв е литовец ли? Латвиец, Литва, Латвия, Естония. Все ги бъркам ти, ЛТ и ЛВ, все ги бъркам. Но нормално той горе от северните народи, нормално да е покъс ръкав. Аз къв съм зиморничев, 14 градуса и подхуйва, така здраво подхуйва. Ще да кажа по духа. Подхуйва е по-така. По-на място е подхуйва. Отида на номер 5. Какво беше? Номер 5. Не, само лед. Номер 5. Давай газ за Бургас. Отида. Пак да видим. Има ли, няма ли ремарк там. Ще насложили тук едни такива ленти, заградили, сложи едни плексигласи, като по другите магазини. А е страшно такова
дивотия стоя какъв вид. Страшна, страшна дивотия. Страшна промивка на мозъците. Мамата си жаса. Жасам. Жакузито. Я видим сега на другата страна, дясно там като фана. Дали ще са наредили колички. О, да. О, да. Ето ви само направо малко ще направи така хоп. Ей, количките вдясно деца ги наредили. Пълно с колички. За вашите парички. Вземате, плащате. Карате, фърляте, пак вземате, пак плащате, карате, фърляте. Не може така да си вземете нещо, което да изкара примерно 150 000 години. Става. 3 до 5 години фърляй, 3 до 5 години фърляй. Даже някои преди 3 до 5 години дават фира. Иде, бърче, друса. Нашия, дай, ако ще искаш да караш, дай. Ако ще караш, дай, защото се засилил, дай. Къс си ти, поляк ли си, какъв си, дай. Защото си бърз, дай. Айде. Той духа, ел. 5980. Я, тука сме ни. И кой е това, което трябва да взема? Е, добре. 1967, ето го бе. 1967. Долу до пето. Айде. Ей, той гойто го остал тук, така го е дигнал. Да го най-бай няго. Са, штракам ли, не ли? Штракна. Не ще я дига повече до пето. Добре да е. Разбрахте. Добре. Отивам да видя сега какво е закачува и какво не е. ЛКВ фалтире. Фалтир. ЛКВ. Сега да излезем от порта. Новото ремаркенце е закачено. Сега да балансираме. Да изравниме. Да го вкараме в транспортно положение автомобила. Тъй. Оп. Е, като пуснем спирач, какво стане? Назад, моето момиче. Напред. Напред. Айде, де. На 6-та ти е много. Знам, че ти е много. На 6-та се опитваш да тренеш. Нашия Липщатов. Давай, де. Давай, ко ме гледаш, все едно, че не си ме виждал. Давай, карай да го еба. Той явно се оглежда заради това. Кълги експедишън. Ютерфер. Афхеркер. Ево. Йохан Петър, де е? Можеш пак някой там да търси шофьори. Три пъти www.johanpeter.de. Това 33818 там някъде в Липщатово. Щом като и регистрацията му така лип. Някой сеща ли се от вас за Липо? Онзи индиеца в това. В Англия да правиш разни такива изпълнения с количките. Един от нашата фирма, който въобще изобщо не е познавам и не го знам. Как е по заглавия? Даже и не видях и кой номер, ема. Сега да видя горе какво са направили тия тумбаци, защото трябва да отида да взема листове. И силно се надявам да има, де.
Защото е много по-удобно така, на место се спира горе на паркинга, е много по-удобно така. Грабваш, пишеш и директно на портата, тук за влизане. Пухалцук, пухалцук. Защото ако трябва да се спре горе на паркинга, много тегло. Много трудно се намира място, трябва да се спре пред камионите, трябва да се тича нагоре, да се тича обратно, да се пише и някой ако междувременно иска да излезе и става говнение. Почва да свири, да зияе, да мрънкя, да стеня и това е прав човек, защото в крайна сметка не трябва да го запушва никой. Да? И така, да мисля, той младеж ще излезе ли, няма ли да излезе ли в щатовския? Его, сега се вижда. Много добре. Йохан Петър. Даже и това трябва да се види. И телефона, и факса, и имейла. Сега ще иска ли нещо друго, той младеж вътре? Или няма да иска нищо? Алло! Данки за е! Йо! Йо! Така, сега тук той дет се чуи с... Щом има бирети, значи ей, с маски излизат. И тук с маски трябва да влиза за мамичката му да има. Неговата малега мръсна да има. Да видим сега ще го вкарам ли. Давай, не да гледаш така. Лъчан и мръсен. Само публикач. Опасна такова, опасна. И, значи, мамо стара. Опасна говедария. Опасна говедария. А може да мине. Сега ли махнаха тия камъчета? А, махнаха се, добре. Това взема папири, че без папири не става. Ако няма листа, ще стане ням-ням-ня. Давай. Ай го изтупам аз тука някъде. Са спря. И внутри да отидя. Мрежа, мрежа. Финмин и той е. Ама няма, ау, той ще спинка тука. Ох, леле, че днеска е петък, мале, мале, ако влехаш, мале, просто. Турку, Финланд.